Се викам църква, ма надали го представлява църква. 2 и 3 събрани в моето име. Ние не искаме да... Кажах преди, че ние се събираме да прославяме нашия Спасител. Ние се събираме, за да може да оцелееме. Почти и прочето едно слово, което така Господ благоволи в душата ми. И там Господ ще каже най-добре. И я колко да думам. Алелуя! Боже, благодаря ти, Исусе! Слава на Тебе, Господи! Слава, слава! Прими жертвата Ти! Далече от Тебе погивам с Твоята огромна любов. Когато си с мен, аз съм жив. Исусе, Ти си моя Бог. Далече от Тебе погивам без Твоята огромна любов. Когато си с мен, аз съм жив. Алилуя! Исусе, Ти си моя Бог. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Когато грехът ме препъва и падам слаби рани, чувам гласа Ти, Исусе, стани, върви Ти след мен. Когато грехът ме препъва и падам слаб и ранен, чувам гласа Ти, Исусе, стани, върви Ти след мен. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Ти заповядваш от небето и вършиш велики дела. Изпълваш с вяра в сърцето, Спасител на моята душа. Ти заповядваш от небето и вършиш велики дела. Изпълва с вяра сърцето, Спасител на моята душа. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Амин, Господи, амин. Айде да се помолим.